Внасяме в БНТ 1, където ни съобщават за откриването на един необичайен обект. Гръцки затвор отваря врати до края на годината, именно в Перник. В него ще се произвеждат елементи за корабната индустрия. Брей, че профилиран затвор ще си имат Перник само за пирати от Егейско море. Ами сигурно за това приемът на затворници е силно ограничен. Гръцки затвор отваря врати до края на годината, именно в Перник. Там ще бъдат наети 21 работника, като се очаква до края на 2017 година да бъдат наети общо 250 служители. Спокойно, бе, човек. Ще има голямо